О, живейте! Благодаря ви, ще се тук за кратки история от България с Дано. Така! Българи изискаха от мен да прочета следното предупреждение. Настоящото видео е с цел практикуването на граматическите и говорните ми умения и не трябва да се счита за сериозно свързано с български истории. Сериозно, не си мислите, че е така. Да започваме! Кухнята е разхвърлена. Трябва да я изчистиш. А, мислиш, че ти можеш да ми казваш какво да правя? Аз плащам наема. Ти трябва да чистиш. Тръгвам. Кво? Това си е за тебе си. Какво? Просто изчисти кухнята. Спри да будиш мелодраматичен. Не! Каквото посееш, това... Опа! Какво... Не! Каквото посееш, това ще пожинеш. Аз? Да! Къде ще отивеш? На там! Къде? Още не знам. Може би на там, може би на сам. На сам? Мисля, че ти си отиваш. Чувам! Довиждане! Успех! Мерси! До Коледа! Чао, брат! Благодаря ви, че гледахте! Надявам се, ще се видим скоро! Довиждане, хора!